Е, сега се разминах с една полицейска кола, само ме изгледа. Е, тук между другото точно бях снимал едно клипче с Реното с 140 и няколко километра в час, ми се сгъна дясното огледало от вятъра. Оха, ай ландата, ай весело и умната и така, мъртвило по улиците, няма коли, няма камиони. Началото на кризата, на много сериозната криза, много по-яката от тази преди 10 години. Ай, ванната.